Може да се изненадаш колко много вода може да погълне кучето ти, когато се гмурка, вади пръчки или играчки от водата, играе с струята на маркуче и дори когато плува. На тези видеа Харли по-скоро си топи главата и прави балончета, но веднъж ми се случи с Арди, първото ми куче, да се нагълта с толкова много вода, че се поду като балон. Имах усещането, че направо ще се пукне, но нищо не можех да направя. За щастие нямаше никакви симптоми на неразположение, но определено доста се притесних. Защото, когато кучето погълне прекомерно количество вода за кратко време, може да настъпи водна интоксикация, която е не по-малко опасна от дехидратацията. И макар да е рядкост, симптомите могат да се проявят много бързо и да се окажат фатални. Какво се случва в организма? Електролитен дисбаланс в клетките поради голямото количество вода. Един от електролитите е натрия, а разреждането на концентрацията му в кръвта може да причини тежки неврологични смущения. Мозъчните клетки са особено чувствителни към натриевия дисбаланс. В описанието под видеото ще оставя кои са признаците на водната интоксикация при кучетата. За щастие, Арди беше едро куче, което също е плюс, но има и предвид, че за дребните кучета е дори по-опасно, отколкото за едрите, защото за тях много по-малко количество ще бъде твърде много и организмът трябва да работи повече, за да изхвърли излишък. Рискът се увеличава и ако кучето ти е по-енергично, защото такива кучета, поради високата си възбуда, имат склонност да прекаляват с активността и да прекарват повече време във водата. Затова е важно да контролираш подобен род игри, да ограничиш престоя на плажа като времетраене или достъпа на кучето до водата. Всичко това важи и за сладководни басейни, разбира се, не само за морето и опасността от солта във водата. По този повод и още едно напомняне. Когато сте на море, не забравяй да осигуриш на кучето си прясна вода за пиене на плажа. И да ме последваш за още полезни съвети за щастлив живот с щастливо куче.